Здравейте хора, това съм аз, манякът и с мен е Павката. И сега това е втори епизод. Не, това всъщност е нова поредица, защото на нея стана много ебано. И вижте, извинете се хубавната дума и вижте къде ни е спалнало. Ела до мен да ни видят зрителите. Така, това сме ние. Това съм аз, ето ме манякът. С мен е Павката. И този епизод не съм сигурен как ще се казва, но мисля да го кръстим оцеляване в село, защото както виждате Ние ще бъдем в нашата къща или не? Аз тук ще видя работилницата. Какво имам? Емералда, 14, ще е посъдя И 8 айрон. И така, както знаете, ние също сме като знака, нали Павка? Ние също мислим, че емералдите са под даймонд, нали Павка? Затова ние също сме търсачи на емералди. Емералдите са най-трудно за намиране. Диамантите, И за това търсим. както се намират в лавата. Не само в лава, но най-често да. Така, аз смятам къщата да е ето тук. Селените ще ги държи. Да, може да приемаме оферти от тях. Но знаем, че тук не може. В втория епизод може да сме няколко хора. Извините, че нали, много хубаво ни се чуваме, защото все пак сме в училище. Това е... Мисля да ни бъде в някаква голяма къща. И извините, че мълчим, просто няма много за приказване. Но те ме лагайте. И не знам просто какво да правим тут. Не знам просто какво толкова да правим. Да сме малко и се оцеляваме, защото не сме оцелявали. Тук ние играем Майнкрафт. Ще правим поне един епизод на месец, защото много трудно се обработват. Тук може да ни къща, виж. Не знам. И сега ще дойда къде си. Да, виждам че буквите. Тук е някакъв селяк. И ти затворна. О, кой ме удари? Я ми фърли айрон, ако обичаш, защото аз имам много пръчки. Нямам пръчки, де. Ще направя хляб. Ще фърляй минералите. Добре. Направих едно хлябче. Тук има и седла. Една седла. И мислим това да го направим поредица, както знаете. Защото в село все пак е готин да оцеляваш. Както ако Ще направя на тебе един айрон меч. Направих два айрон меча. Ще дам един на тебе. И една айрон кек. Майнкрафт емералди. Това е 10 клипа. Да, палец нагоре. Палец нагоре или се абонирайте, както искате. Така. Тук си имам и буквови, да ги изчупим. И не знам, добре. Аз мисля да събера дърво да направя някаква друга стаечка. Аз имам един дърво. Събирам книги. Малко ще разширя къщата. Тук има един сакъл. Така. И тук има кучка, може да се обим дори да стане. Да. Но по другите епизоди. И сега да ги гледам, може да съм рамки на планиране. Значи, мислим да имаме и друга поредица, Майнкрафт оцеляване в Балкан. Както знаете, като демончето, не знам. Ние се видим. Защото На първата поредица, както знаете, не беше много хубава, защото имаше големи фейлове, но тук мислям да е по-различно. Имаш ли храна? две клепчета и аз крах.
се ги знам, защото защото съм още малко. Изяж само едно, защото ти на мен ще ми трябват. Добре, узи за половина бучета. Така, ще убивам малко. Причем да опитам. Кокошки, да. И моля ви се, не ме питайте как сменя мъглата. F3 плюс F. И не ми задайте от тия тъпи въпроси, защо се включваш на гейм мод и такива. Пак в миналия епизод... Ей, ти няма. Да, ще събирам. Не, аз имам, няма нужда, аз чум да опекам. Чум за малко камък. Аз ще търся. И не съм читал. Това беше просто в мината, който не знам дали качи. И не знам дали ще се качва. Но епизода мисля да не е толкова дълъг. Ще някъде. 14 минути. Някъде. И тук има лава, защото видях спаването. Не спаването, но ме разбра. Само да кажа, това беше много готино, само с плюване. Все върде и не става много готино. Както и да че работим с какво не ще имаш. И не си мислете, че сме читвали. И сигурно тук ще има наблизо аерон. И че виждам буквите от тук. Да, тук работилницата може да си използвам лапата. О, да, като са кошче. Не знам. И не знам защо така насрано не се чуват гласовете. Но все пак сме на телефон и сме без микрофони. Мисля, че ще ви. Ще ви. И моля ви се, не ме питайте в блога, защо снимам на телефона и защо така насрано гласовете. Не е така обясня. И... Но със сигурност ще е повече от 13. Евче, представяш ли си да се нарича оцеляни в училище? Така че посъди малко си две. Аз ще направя... Мога да направя бокшелфове, но няма. Ще направя една лопата. Има две печки да ги взема да нас. Не, няма смисъл, аз имам печка. 4 печки мога да направя. Да направя само една. На една крапка и колко ще да крапка на много шкаф. И мислим след около 3 минути да спрем епизода, но не се знае нищо. Но не знам. Надявам се да харесвате и да не стане много дълъг. Защото той, ако първо стане половин час дълъг епизода и ще се обработва много трудно, нали? И заради това не искам да го правя. Съборих една крава вода. Яко бия. Бия. Идвам да ти дам един аербич. Тя се отдава. Ами... Къде си?